Благодаря, господин председател. Бих искал и аз да поздравя госпожа Йотова за задълбочената работа по този доклад. Той проследява дейността на господин Диамандурус след преизбирането му през 2010 година и особено след влизането в сила на договора от Лисабон, който разшири мандата на Европейския омбудсман. От доклада става ясно, че европейските граждани все повече осъзнават тяхното основно право на добра администрация, гарантирано в Хартата за основните права. Аз също препоръчах на Европейския омбудсман по повод 15-годишнината от създаването на институцията да започне нова стратегия до 2014 година, която да се фокусира върху насърчаване на културата на обслужване в администрациите. Радвам се да отбележа, че новите страни членки са измежду първите 10 подали жалби през 2010 година. България е на 7-мо място, което ясно говори, че българските граждани търсят защита на човешките си права. Смятам, че Европейският омбудсман трябва да подкрепя националните омбудсмани от новоприетите страни членки за засилване на техния капацитет. Разбира се, и проблема за достъп до информация е основен и ключов, и европейските институции и най-вече комисията следва да прилагат принципите на добро управление. Благодаря за вниманието.